Може ли пак видеото срещата Чалушало с Лавров в Рим? За какво са си говорили двамата? Защото, знаете, не можа да стане среща путин и ердоган тъй като Путин си остана в Москва, включи се в телеконферентна връзка, както и китайския президент. За това от името на Путин Лавров проведе среща с Чалушало. Разбира се. Не с Ердоган, ранговете им са различни и турския протокол нямаше да допусне такава среща. Много интересни неща. Обсъдили възможността за предприемане на общи действия и инициативи с цел регулиране и успокояване на кризата в Босна. Ето за което стана дума. Включително и чрез използване на многостранни формати и други рамки. Така, много са говорили за Армения, Нагорни Карабах, е, проекти инфраструктурни, за транспортните коридори, но тук го питат какво ще каже за официалното признаване от страна на Генералния щаб на Украинската армия и на е, Командващия украинските въоръжени сили, генерал лейтенант. После ще ви кажа името, когато стигнем до въпроса за байрактарите, дроновете. Той казва нещо, което е логично и е, копче не можеш да му кажеш. Всяка страна е свободна да търгува с оръжие и бойна техника. Украина поиска и закупи от нас известен брой ударни безпилотници ТБ-2. Така както. Ние внасяме от други страни оръжия и оръжейни системи. Те стават наша собственост и наше право как и къде и кога да ги използваме. Когато водим борбата с международния тероризъм извън границите и в границите на Турция, срещу нас се стреля от терористите с оръжие, доставено от страни като Китай, Русия, Чехия и така нататък. Ние не обвиняваме за това страните Русия, Чехия и Китай, че са предоставили това оръжие на терористите. То губи своята собственост, като попадне в ръцете на купувача, в случая терористите. Така че казва и той предупреждава украинските власти и специално това между редовете не е казано, своя колега. Дмитрий Колеба, външния министр на Украина, да престанат да спекулират с името на Турция, когато се коментира на всички нива в Украина удара на този атакуващ дрон Байрактар ТБ-2. Да, Донбас и така нататък, Турско. Ами това е, драги зрители, посрещата Чавуш, и а, Лавров в Рим онзи ден и за какво са си говорили. Сега преминаваме към темата за срещата на Ердоган с Байден в, на форума Г-20. Тука, тук, трябва да ви кажа, станах разноглед. Колкото източници да съм ползвал, руски, западни и преди всичко турски, съвпадат съобщенията за а, хода на разговорите и постигнатите резултати само в определени пунктове, които са изгодни, удобни на съответната медия или журналист. Голяма разлика. Общото и в руските, и в турските медии. руска информация. Имаме ли покритие за срещата? Не, руско покритие нямаме, имаме за Донбас. Ще ви цитирам текста. А, това става дума в предаването на Олга Скабеева и Евгений Попов в предаването 60 минути. Там беше отразен с техен коментар и на гостите, резултатите от срещата. Какво казва руската медия? Американският лидер споделил своето безпокойство заради втората доставка на зенитно ракетния комплекс С400 за Турция. Той обаче заявил, че счита Турция за важен съюзник в НАТО, но е разтревожен от еди какво си, еди какво си. Да, благодаря. Байден е готов да работи и да сътрудничи с Ердоган за ефективно решаване на възникващите разногласия между двете страни, независимо от доставките в Турция на С-400, казал Байден, според руската медия. Двамата обсъдили, тук има пълно покритие с всички съобщения от всички източници, руски, турски, френски, германски, обсъдили дипломатическите усилия в Кавказ, Сирия, Либия и източното Средиземноморие. Анадолската агенция, за мен това е най-официалната информация, държавна агенция, това е тяхната БТА. Но това е руската версия на това, което ще ви чета на анадолската агенция. На руски язик. В турския текст и в другите има големи съкръщения. Ножицата на цензурата добре е рязала. Ердоган и Байден се договориха за създаване на механизъм с цел укрепване на двустранните отношения. Се казва в съобщението на анадолската агенция руския вариант. Кога започнали разговорите, колко продължили, защо продължили повече от необходимото, ами защото много просто имат преводачи. И ако се говори за 25-30 минути договора на среща, тя е така. По същество на готовността на президентите да говорят текста на записките. Ама като сложите още два пъти, че даже два и половина загуба на време от превода става един час. Ай, е, за това е продължила час и 5 минути. Двамата лидери подчертали наличието на воля и желание за укрепване и развитие на достранните отношения. Шаблонната алабалистика. Разбира се, че няма да кажат, че няма да работят за укрепване на съюзническите партньорски отношения в името на мира и интересите на двете страни. Без да съм го чел, знам какво ще бъде съобщението. Стандартно, шаблонно, по диндиго. Обсъдили тур е, необходимите мерки с цел увеличаване като стойност и физически обем на взаимната търговия. Ердоган и Байден акцентирали на значението на НАТО и стратегическото партньорство в рамките на блока, а така също изразили е, одобрението си от взаимните мерки предприяти по отношение климатичните промени. Жалко, че Ердоган няма да бъде на конференцията да потвърди това свое желание на Турция за климатич... борба с промените в климата от страна на Белия дом. Има обаче отделно съобщение. И това, което е дадено в това съобщение, турската, а и руската цензура, да не говорим за българската, ако има някакво съобщение за срещата, но си спомням съобщението на БТА във вторник беше сутринта новините по БНТ 1 в 9 часа, за скандала с 10 западни дипломати по повод така наречената заплаха от изгонване. БНТ е едно от съобщението по този повод на говорителя на Държавния департамент, което е като пис, писмен текст три изречения, шест реда. Нет Прайс, говорителя, където има много интересно мнение за приключилия случай с изгонването, включително на американския посланник в Анкара. БНТ цитира на два реда последното изречение от изказването на Нет Прайс. Къде са другите три изречения, където той казва, че демарша, инициативата на 10 да посланници се връзва и е. Фунисон с разпоредбите на точка 41 от Виенската конвенция за дипломатическата работа. И тук използвам, не сме го направили като отделна тема, по повод скандала с посланиците, той въобще не е приключил. Онзи ден изчезна от интернет, знаете, когато е изтрита страницата или няма достъп до нея, излиза едно 404. Няма достъп. Страницата липсва. Това е нещо много рядко. И водещите турски медии, които публикуват тази информация, която е изтрита, аз обаче предварително си я бях запазил в моя заден джоб и тя ми свърши работа. Програма на Турското външно министерство за Такова затрудняване и създаване пречка на работата на тия въпросни 10 посланици в Анкара, че да стигнат до момент, това е казано, трябва да се стигне до момент, без да ги гоним, на тях да им се вгорчи живота в Анкара, да съжаляват, че са дошли тук да работят като посланици и сами да поискат от своите външни министерства да бъдат преместени. Благодаря. Помните това видео ви го показахме в съпровод. Ето, психологическият натиск и лазене по нервите на посланиците започна още миналата седмица, когато бяха повикани да дават обяснение във външно министерство. Звука на мюезина надут до пълна сила високоговорителите на джамията. Ето, така им почват да им въздействат и да им вгорчават живота. Има десетки случаи, при които това може да стане с нежни ръкавици. Извинявайте. Э, не... Примерно, казвам ли от моя опит, страните са 10. Примерно, финландския посланниц нарежда на своя секретар да изпрати нота до турското външно в резултат на получено искане от външното министерство за разрешение за полет на финландски самолет, някакъв през въздушното пространство на Турция за някъде си. Нота във външно министерство се дава с входящи данни, които са валидност на разрешението 24 часа или 48 часа. Точка на влизане, точка на излизане, са съответни координати, те си имат позивни там, по въздушните коридори. Това го знам до запетайка, защото съм правил стотици такива искания за разрешение за полет на български самолети през Турция. Връщат им нотата, една от формата за натиск, тъй като не трябва от такава точка, а разрешение ще се даде. Ако финландското въздушно средство влезе през точка Едикояси, обратно се съобщава в Хелзинки, оттам мислят няколко часа, променят плана на полета, идва ново искане с новите координати на точката на влизане, пише се нота в финландското посолство в Анкара, носи се във външно и в това време вече срока за валидно се е изтекал. Трябва отново да се прави искане за нов срок. От утрешна дата, а самолета чака в Финландия разрешение 48 часа. Ей така ще им вгорчат работата сами да поискат да напуснат Анкара. Изтрито е това, драги зати. Няма го. Защото са решили, че такива указания, това е направо тероризъм. Това е направо изкуствено затрудняване на работата на 10 чужди посланици. Това ще да предизвика страхотна реакция. Едно от тези е, условия и искания, знаете ли какво стана? Ози е, на 29 октомври, когато беше Деня на Републиката, националния празник на Турция. Както винаги Ердоган в двореца БШТП беше, е, беше организирана церемония, членове на правителството, съда, прокуратура, генерален штаб, правителство, министри, чужди посланици задължително минават и му поднасят приветствията с най-добри пожелания за празника на републиката. Десете посланици, нарочени като терористи, не са били поканени на този церемониал. Ето първата стъпка в действие мога да ви говоря още половин час какви мерки могат да бъдат взети от турските власти, така че да им писне, че са в Анкара тия 10 посланици и техните сътрудници. Майстори са турците. Майстори. Нямаме време. Минаваме към другата тема. Да, продължаваме срещата Байден и Ердоган. Основна тема на разговорите, драги зрители, е бил конфликта по повод. За това говорихме подробно и ви показахме с режисера уникални кадри за самолетната сделка, казано -общо, и на общо. Изхвърлянето на Турция от програмата F-35, депозираните милиарди, 400 милиона долара за тяхната покупка, които си стоят в Штатите и да, благодаря. И турското предложение, значи три предложения прави Турция в анкера на експертна среща между делегациите на Министерството на отбраната на Турция и Пентагона. Три опции предлага, ето го F-35, който Турция ще гледа през крив макарон и за които са платили милиарди 400 милиона. Турците викат, добре, Айде, ще прежадим F-35, но с тия пари, които сме ви платили, дайте ни F-16 блок 70 Viper. Аз ви казах налия път. Искат. Това са бъдещите носители на тактически ядрени боеприпаси. Говорили са Байден и Ердоган, също Либия, Сирия, Кавказ, Средиземноморието, търговията, той, той. но, но най-важният проблем е бил как да бъдат използвани турските пари платени за нещо, което няма да получат. И сега искат да, или да им върнат щатите цялата сума, или да си получат 40 F-16 Viper и 80 системи за модернизация на съществуващите в момента на въоръжение Стари F-16. И продължавам със съобщението за резултатите от срещата Ердоган-Байден и приноса на Турция за мисията на НАТО в Афганистан, Либия, Средиземно море и така нататък. потвърдил значението на военно-отбранителното сътрудничество между двете държави по линията на НАТО, но изразил своето безпокойство по повод новите доставки на 400 той също, чуйте сега добре, той също така подчертал, според съобщение на Белия дом, след срещата с Ердоган. Важното значение и мястото на силните демократични институции в живота на Турция. Уважението и спазването на правата на човека и върховенството на закона. Всичко това има отношение към случая с посланиците. И сега последно за разведряване на настроението жалко за дрона и Украина, ще остане следващия път. Моля, последната тема за банановите протести, банановата шега. Драги зрители, това става в Турция. Десетина младежи сирийски бежанци правят репортаж уличен, аматьорски и го излъчват в социалните мрежи. Просто един от тях казва, аз нямам възможност да си купя дори един банан, а ти около нас с цели турби купуват с килограми. Тук се прави алюзия, че той си е услужил с един банан, яде го на тайно място да не го видят. Всичко това се излучва в брежите и бдителните прокурори и кибер наблюдатели за социалните мрежи издават заповед по обвинение тия младежи, сирийци, които си правят майтап, да, ядат публично банани, че те насаждат расова омраза, разделят турското общество и това е клевета, черна пропаганда по отношение на Ердоган и неговия режим. Издирват ги един по един, ловят ги, ето вижте, арестуват ги и ако не отидат в Килията, 1100 е сигурно, че ще бъдат депортирани, експулсирани. Ей тия млади сирийски бежанци, защото са яли банани на публично място. Предупреждавам нашите туристи, особено тия, които да ходят за риба, за сотиени гащи и парцали, фодри, да имат предвид да не ядат банани на публични места, защото това може да се а, оцени като предизвикателство, като демонстрация. Още веднъж честит имен ден на имениците. Приятна вечер. Желая ви една бодра, здрава седмица. Живи и здрави до другия понеделник.